Това е входната врата. В ляво се намира спалнята. Тук се намира хол с трапезария. Това е холът. Така. Който гледа към вътрешен двор. Много тихо и приятно. Като място изключително тихо. Холът и спалнята гледат към вътрешния двор, в който може да разхождате своя домашен любимец. Това е спалнята. Така, която има тераска, която е отново към вътрешния двор. Към вътрешния двор се влиза единствено от сградата, не от улицата. Така, преминаваме към кухнята. Значи преди кухнята се намира банята. Така. И тоалетната е отделно. И това е кухнята. Така. Тук е хладилника. Така. Това е коридора.